Не се връска импресия. Пак е лято. На морето Панчо пак пече до пето. И понесъл си багажа, по паважа към топлажа, си оглежда той девици, наредени в редици, размахали буйни цици, и германки, и чехкини по бекини, монокини. Ето цялата фамилия. Идва тук като флотилия. Най-отпред е Патаран, отпочинал и засмян. А след него лебед строен, с поглед огнен неспокоен, видна столична актриса, що на слънчев бряг артиса. После младата принцеса, принцовете и къде са? С лека танцова походка, с тяло гъвкаво на котка. В мислите й телефони, видео, магнетофони. И накрая Патаранче, сладко татково писанче. Вечно болно то е клето, наболява го шкембето. А в Несебър, град старинен, зад от блясъка витринен, грижи се от памти века Руми, нашата опора, що се труди без умора. И той за днес ви стига. Друг път ще напиша книга. С поздрав, праща ви привет, Панчо, непризнат поет. Мъжът и жената. С теб започнахме най-древната игра, с успех играна неведнъж. Ти в ролята на влюбена жена, аз на влюбения мъж. С теб водихме най-странната война. Без пушки, патрони, фронт и тил. Аз срещу законната жена, а ти срещу мъжа най-мил. С теб създадохме най-скъпото в света. 2 дъщери. Утеха в староста. Когато тръгнем ние към вечността, те ще останат вместо нас в света. Моята любов ще те накаже. Споменът след тебе ще лети. И до дълбока старост даже ще помниш моите сълзи. Ще идвам в сънищата бурни. Пред тебе ще заставам пак лице в лице. Такъв какъвто бях в оная утрин, когато ме прегърна с 2 ръце. Годините ще смачкат твоето тяло. Лицето ти, животът ще бразди. Всяка сутрин твоето огледало ще ти напомня. Времето лети. Споменът не ще огасне. Ще топли моите гърди. Ти ще живееш в моите песни красива, както и преди. Ще минат дни и векове. Трева ще расте над прахът ни. Но не иде в други светове. Ще бъде жива любовта ми. Не, аз не съм един от тях. Не, аз не съм един от тях. Един от многото край тебе. С моята любов живях, не искам днес да съм последен. Навярно, малко ме познаваш. Не вярвам той да си желала. Вместо любов да получавам, полулюбов, полураздяла. Нима допускаш, че ще мога спокойно да стоя пред тебе. Не ме измъчвайте и за Бога. Пусни ме, щом съм непотребен. Каквото и да съм направил, не заслужавам таз обида. Щом няма място в любовта ти, ще стана и ще си отида. За мен всяка среща беше преклонение пред храма.
Нима съм първият, за който любовта ще измама. Ти моя обич и надежда. Ти свят на моите мечти. В погледа ти се оглеждат моите влюбени очи. В битката за любовта ти преминах кръгове на ада. Достигна от царските палати, отрова пих вместо награда. Мразя те. Зато и защото ме спря пред дверите на рая. Вярвах вчера в доброто. Днес ще получа злото. Зная. Ако поискаш, аз ще си отида. Не ще се сърдя, ти реши така. Сърцето ми днес не тъй обида. Излишни са прощалните слова. Една мечта по-малко ще се сбъдне, но тебе няма да те заболи. Пътеката към щастието бъдно ще се изгуби в вятър и мъгли. Един мираж изчезва в дълнината. Едно сърце престава да топти. Една надежда рухва в мрачината. Надеждата, че с мен ще бъдеш ти. И нищо, че животът си отива. Каквото и че секва песента. Но дали ще бъдеш по-щастлива, ако дадеш на други любовта? Край. Свърши се. Изминаха години от ония топъл августовски ден, когато, хубава като богиня, ти се усмихна и притисна в мен. Аз още помня твоето лице. От блясъка на слънцето в косите, прегръдката на двете ти ръце и ония странен блясък в очите. Като птица Феникс, любовта ми изгаря и възкръсва много дни. Тя не умря от тежките си рани. Да я убия исках, за да не боли. Казват, че мъжете днес не плачат, дори когато много ги боли. Опитвам се да бъда мъж, така че не сълзи, животът ни дели. Сега отиваш много надалече. За още по-далеч съм тръгнал аз. Да си кажем с Богом вече. Ще те обичам до сетния си час. На жена ми. Пред тебе бавно падам на колене. Ръцете ти отрудени целувам. Ръцете ти поели тъжно бреме на майка, на жена и на съпруга. Прости ми всички грубости, обиди, които незаслужено съм казал. Обидата като облак ще си иде и слънцето над нас ще се покаже. Ти не мисли, че яките ми плещи, житейските незгоди не превиват. Нещастия и радости човешки ще идват и ще си отиват. Надявам се, че още много време ръка в ръка в живота ще вървиме. Аз ще поема част от твоето бреме. И радости, и скърби ще делиме. Когато по природните закони един от нас навеки си отиде. Надявам се, че другия ще помни, че бяхме двама всичките години. За теб аз ще остана спомен. Неясен спомен за щастливи дни, когато двамата в света огромен се гледахме очи в очи. За теб аз ще остана глас. Глас, който дълго ти ще помниш. Глас, който слушаше в захлас, когато шепнеше слова греховни. За теб аз ще остана песен. Стих от влюбено сърце. Ти знаеш, че в миг не е лесен
ще имаш двете ми ръце. За мен ти ще останеш чувство, дъх от слънчеви лъчи. Зато и такава те обичах, мечта на моите мечти. За мен ти ще останеш смях, проблясък светъл в тъмнината. Макар за кратко поживях в царството на чудесата. За мен ти ще останеш стих, петно от цвят сред сивотата. Щастлив съм, че чрез теб открих на чувствата си красотата. С моята обич стигнах до звездите. Сърцето ми докосна вечността и някак светли, ярки бяха дните, отдадени на теб и любовта. Все още огън има в моето сърце. Все още мощ незрима е в моите ръце. Все още аз сърце протягам да достигна небеса. Все още моята любов, аз вярвам, създава чудеса. Огледайте се вие слепи за тая красота. От мене огън си вземете. Допейте песента. В твоя дълъг път аз знам, че ти ще имаш радости и скърби, любов и самота. В пътя си житейски през всичко ще преминеш. Ще вземаш и ще даваш нежност, доброта. Любовта ми свята ще бъде все край тебе. С тебе ще се радва, с тебе ще тъжи. Тя ще ти помага в твоя свят безбрежен, за да оцелееш в бури и лъжи. Дните ще минават в радости и грижи. Във всяка твоя стъпка ще имам дял и аз. Невидим ще участвам в твоите победи, когато ще празнуваш с другари в късен час. Аз моята част от пътя отдавна съм преминал. Ще трябва да преминеш ти твоята част сама. Ще падаш и ще ставаш по върхове долини, но винаги накрая ще идваш у дома. В този дом, в който живяхме всички дружно, макар че беше трудно понякога. Нали? Ти идвай тук, когато помощ ти е нужна. Утеха ще получиш, когато те боли. Години ще минават като вихър бързотечен. В сърцето си ще пазиш ти образа ми блед. Защото любовта на татко ще е вечна. Докато теб те има, и аз ще съм при теб. Изкрит в паметта ти, аз дълго ще живея. Там няма да ме стигне човешката мълва. Пред прага на живота бъди благословена. Понякога си спомняй моите слова. Щастлив е, който вярва в Бога, заченат в първороден грях. Да вярвам в Бога аз не мога и затова не съм от тях. Блаженни били нищи духом, но оня свят ще са царе. Но всички пред смъртта сме равни, щом дойде време да се мре. Не искам тая Орисия, но само тя остана май. Днес живея от просия, утре ще живея в рай. Подай ръка, очите затвори. Подай ръка, момиче. В моето детство ще те водя аз. С вятъра в косите боса с мен ще тичаш. На воля ще се смеен с пълен глас. Бъди ми съдник в моите падения. Нали човешко е да се греши? Бъди ми ти вдъхновение. Дали съм прав или не съм, реши. Като във филм пред тебе ще разгърна дни пълни с радости и игри. Щастливото ми детство ще се върне. С приятели ще пеем до зори. Ще целувам трепкащите устни. Ще ме изгаря погледът и мил. И ще изригва в мен вулкан от чувства, че съм обичал и че любим съм бил. Любовта пак ще ме изпълва. Ще ме милват нежните ръце. Красиви чувства в мене ще покълват и ще ликува моето сърце.
Ще се събудят спомени заспали, дълбоко скрити нейде в паметта ми. Това, което ние сме преживяли, щастливо мигове и тежки драми. Децата ми с любов ще ме прегръщат. С тази любов земята ще повдигна. Най-скъпите ми хора ще се връщат, за всичко младостта ми ще ми стигне. Полека светлините ще угасват, като в пиеса с недовършен край. Далеч на хоризонта ще проблясват и ще изчезват спомените. Знай. Пламъкът на моята свеща аз сам ще духна, щом любовта ми изгори до край. Последната надежда като рухне и слънцето престане да сияй. Животът се оказа много кратък. С огромна скорост прелетя край мен. Аз бях до тук. Ти продължи нататък. И нека бъде слънчев твоят ден. Очите, щом затвориш, ще ме няма. Отвън ще блъска вятърът студен. Ти запомни. Животът е за двама. Бъди щастлива. Спомняй си за мен. Защо не дойде? Отдавна чаках тоя ден. Ден отреден за двама. Обещан от теб за мен. Ден за обич, не за драма. Защо не дойде? Аз те чаках безкрайно дълги часове. Отидох си и си поплаках. Сърцето спря да те зове. В мен надеждата истина. Излъгана бе любовта ми. В очакване денят отмина. Един горчив ден не измами. Увях на розата, с която косите ти щях да накича. А бе със щастие богато сърце, което те обича. В ръцете ти е моето тяло. Държиш живота и смъртта. Аз ти се доверих изцяло. Дойде и твоят ред сега. Не гледай болката в очите. Ще трепне ножът, ще сгреши. Не дай да бъдеш мой мъчител. Режи. По-бързо ти режи. Кой днес обратно ще ме пусне при първата любов, кажи. Пак да целуна в сладки устни. И тоя спомен. Отрежи. Режи угаснали надежди, изтрити спомени, режи. Копнежът ми повити вежди, покръшно тяло. Отрежи. И ако нещичко остане, то няма да съм аз. Нали? Дано тази болка да престане. Или по-малко да боли. Пред храма на Амур и Ерос почуках плахо на вратата. Попита ме защо трепериш. Поведе ме по стъпалата. Аз исках колене да свия. И пред олтара на съдбата от твоите устни мед да пия, в едно да слеят се телата. Но в миг изхвърлен бях от храма. Зад мен затвори се вратата. Дали бе истина? Измама. Или страстта в мен говори? Не ме остави вън да зазна ти галенице на съдбата. Не се сърди. Ще ти омръзне. Ще ми отвориш ли вратата? Ти каза, заправи. И аз заправих усмивката на твоето лице. Назад в миналото изоставих за поздрав. Две протегнати ръце.
Аз носех в отворените длани 2 шепи топлина от мен. Глътка обич. Да не бъдеш жадна. Срънце вяра в утрешния ден. Ти няма да усещаш моето рамо. Да си поплачеш, щом те заболи. Ако се срещнем, ще си кимнем само. Все пак познати сме, нали? В кръга на своите близки те поставих. Споделях с тебе радост и беди. Ти каза, забрави. Аз забравих. Сега ще трябва да забравиш ти. Когато там на изток в дълбините морски денят се ражда бавно в двубой с тъмнината, небето просветлява. Далеч на хоризонта се смесват морско синьо и слънчева позлата. С крясъци на гларус събужда ни морето. Усмихнати и бодри ние тръгваме към плажа. И слънцето не бърза по своята пътека, на всеки красотата в живота да покаже. Небето е лазурно и сини са вълните, и ласкаво и нежно водата ни обгръща. С лъчи и златен пясък изпълнени са дните и младостта отново в кръвта ни се завръща. Вълните тихо шепнат хилядолетни тайни. Те за любов разказват, за вярност и забрава, за страшни урагани, за подвизи незнайни, за чудеса през морски, за щастие и слава. Когато бризът морски тук вечерта довежда, с шума си ни приспиват вълните уморени. Заспиваме щастливи с обичи и надежда, и пълен е сънят ни с бури и сирени.